Така влизам се там до вид. Да. Бе, да гласувам. Такова. Ти видео е само да покажа на вас колко съм добър на Standoff 2. Да видите как ги къртя, но и те ме къртят. Нема смисъл. Но хайде просто да го кача и да го покажа на моите приятели. Добре, Standoff. По-бързо бе. Тайгър. Чакам да видя моите добричи съотборници. Хайде хора, ще го бием ето. Това е грешно! Това е грешното оръжие. Лека бълък. Ма хора, това е грешното оръжие. Как ще го върна? Нашия дойде. Някой дойде от моя отбор. Сети ли са? И що се казвам скип въобще не знам. Някой отишъл и от неговия. Вижте как и там дебнаха. Ви... Добре, просто не мога да ги оцеля, хора. Мога, но не винаги. Да, нашия ги уби, брат. Нашия го уби тос. Някакъв турчин дойде от тяхния. О май гад, брат! Откъде и защо? Ма целят. Хора, защо ми лаги, бе, брат? Това добър съм на Standoff, но не е казано, че трябва ми лаги, бе. И то по този начин. Точно когато хора исках да ви покажа колко съм добър на Standoff. И точно тогава реши да ми лаги, брат. Това не е честно. Няма се замисля, ами излизам просто и... Да, брат. И от тук хора, от там хора. После искал да правя килове, брат. Искал съм да правя килове. Сега гледайте. Оле! Не, на 5 кръв съм, бе. Въй, хора. Въй. После мога да изгледате видеото и да напишете в коментарите как се е получило, как мислите, добър ли съм на Standoff 2. Не знам, вие ще пишете. О май гад, брат! 3 човека има! 3! Те са 5, брат, 2 ги няма. Само 2 липсваха и за целият отбор да ма нападни мене. Хора водят на... Това не е честно. И ма бият оттам. От тук ма бият. Оттам ма бият. Мъртъв. Мъртъв, моето момче. Мъртъв си. Коса спръжи мене буклук. Видяхте. Убих 1-2 и вече се помислих за най-добрия, брат. Добре, малко къртих по 25 човека поне на игра. Правих всяко излагам се. Колко съм направил? Много по-малко. Да, брат, двоен ти го брал на мене. Как го трепах. Ча да видим дали ще направя нещо. Ще направя нещо. Нещо да направим. Ключ. What the fuck, как ме уби дош. Да, брат, този гледа надолу. И буквално ме уби.
Мъртъв. Въй, хора. Как ще го пранкна мамка му на този човек? Бият на с 2-3 кила на... Човек, те не ме пускат да тръгна. Брат. Брат, какво ми става днеска? Изравних ги. Тук не трябва да ме убиват, хора. Тук е много важно. Тук е много важно да не умирам. Брат, хора, успях да ги мина, но те... Пак. Опа. Братя не са много лесни за да се бият. Да ги отрепиш. Да бяхте, хора, ако бяхте на моя място, щях да видите колко ми е трудно да убия тия. Аз колко кила съм направил, брат, се ми е тая. Просто правя се килове на края на играта, просто ще проверя. Лека. Между другото, да, хора, потренирах малко, но окей. Хора, бихме ги. Май гад. Ето, вижте, по 16 кила направи. Но ги бихме буквално, хора. Бихме ги с 1 кил напред. Майко. Бихме ги с един... Хора, брат, половината работи са за мен. Имам лъки. Well played и level up, брат. Давам арена. Хора, давайте. Не моля се от наши да дават за арена. Никой не дават за Sand Yards. Yes, арена. Хора, аз тук ще ви покажа истинското ми игране. Но не ви гарантирам, защото и там може да са по-добри. Там може да са добри, така че не е гарантирано, че ще спечелим, но по-голяма шанса да спечелим. Само заради мен. Миналата игра, хора, по-миналата игра, преди да започна да снимам, играх и направих килове. Само аз направих килове. Хора, играта е бъгнала. Team is full. Как е? Мъртъв. Team is full. What? Yes! Очаквания съм. Yes, хора. Мазна, Димов се мъчи за напред. Мазна. Димов дава да вие като ме задоледа. Фатих. Някакъв си фатих, ама отреп. Сега ще го отрепа. Ще го отрепя аз. О май гад, брат. Този... Окей, хора, това беше късметлийско. Окей. То сватих имам мисия, трябва да убия Фатих Тос. Тос черният мангал Фатих. Може би знам кой е този Фатих. Един мой приятел. Йоу. Фатка! Фатка шматка! Бе, хора, убиха ма, но не и Фатих. Не и този фатка шматка. Сега презаредим ни оръжието.
Приготвяме се на нашето яко място, където който дойде е мъртъв. Гаранция. Не гаранция, защото ме убиха. Някакъв си там за Коголи, който се казва. Както се казва. Окей. Малко си изнервих, съжаление. Аре, бе, оръжие има ли? Антени. Обързо, бе, брат. Фатих. Брат, този Фатих ме уби, брат. Дано да е един моя приятел. О, брат, хора трепят му от някъде, къде дори не разбирам, че има хора. Замбабо ли как се казва? Че е този Фатих. Искам да го убия. Хора, мисия. Убий Фатих. Мисия убий Фатих. Трябва да изпълня. Убий Фатих ми е мисията. Не, хора, Фатих не мога да го убия. Моля да, хора, минах си мисията. Бе. Успях си такова мисията. Глей, хора, с пищаци го убих. Пищаци. Ето го за Додо или как ти се казваш, за Амбодо. Так, мъртъв. Само да ми дойде. Само да дойде. О! Мариана. Марианче! О. Так. Мъртъв. То оттам е мъртъв. Един е мъртъв. Втория, не. Ето го втория. Или не? Замбадо ли? Брат, не ме интересува какъв е. Интересува ме дали ще го убия. Замбадо ли какъв е да е? Зомбиран човек дори. Не ме интересува. Интересува ме човек да го убия. Сетил се да умреш. Мъртъв си. Брат. Мъртъв си. Не, хора, биха ме. Аз ви казах в началото, че не е гарантирано, че ние ще спечелим. Окей. Нищо. Окей, хора, нищо. Нищо, умряхме. Бекта ще се казва някакъв турчин. Нищо, биха на, ама... Ето, брат, Фатих 2 пъти взима награда. Имам 13 общо такива, където пише на тях. Давайте, не хора, аз излизам. Надявам се хора да ви... Между другото, че спирам клипа. Надявам се хора да ви е харесал. Ако не ви е хора, просто не знам. Но чакайте. Само за малко изчакайте. Marketplace. Нямам нищо буквално. Тук имам бая такива.
Отваряме кутията. И ми се пада. Ес, спря на това. Ес, бе. Хора, това между другото от половин, от 2-3 месеца мечтая ми се падне. Точно на видеото ми се падна. Ес, бе, хора. Еми така, хора, аз ще спирам просто клипът. Така. Спирам клипът, защото ми омръзна да седя на видео и просто. Така че чао, до друг път.